И какво става, пичове? Аз съм Ziggy Master и сега ще играем на Minecraft Pocket Edition. Но първо искам да ви покажа какво съм построил на креатив. Ето хора, сега ще видите. Така, Dirt Space, като де. Така, ето тук хора ми е фермата. Тук е влезла една крава, не знам защо. Тук има 3 прасета, 4. Няма, не са 5. Да, това ми е тук фермата за крави и за прасета. Тук е фермата. Мога да ги храня с мелон, странна работа. Ето тук хора ми е фермата за кокошки, за чикън. И ето тук хора е фермата за овце. И така хора, трепите си овцата. Опа. Да, трепите си овцата и така си вземате колкото искате, защото хора, овцата като има много овце и нали, когато те ядат от тази трева и я правят на дърт. Да, ядат грас блока и го правят на дърт. И този дърт е ето на такъв дърт е сега, който беше. И така хора, и те го ядат. И след това вие като ги пострижите, те няма какво да ядат. И така те остават голи и вие не можете да им вземете вълна. И затова хора го направите така автоматично. Да, тук хора има една къща, която я построих с приятеля, те ми помогнаха. Ето тук хора. Ето е къщата, но за жалост вижте какво пише. Има лимит 128 блока. И да хора, за това не мога да построя къща, не щях да я направя, но за жалост не мога. И после мисля да я построя. Добре, тук само да така, да затворим. И сега хора, да ви покажа къщата, моята къща. Така, тук има легла, така енчантинг, така вие видяте. Тук ми е кладенеца, а тук е моя енчантинг. Това съм го стоял на креатив, както казах, или съм казал, не знам. Да хора, ето тук, това е минимапа. Мапа, да, това е минимап. Тук имам наковалня и тук чест, в който има диаманти, заброня и лапис лазулит, или там какво се казва. И минимап хора ще ви покажа как се прави много лесно. Аз скоро научих как се прави. Така, взимате item frame, слагате го тук. После взимате такъв NPC мап. Креатвате един мап, търсите в инвентара, слагате. И така както е мапа, цъкате върху това и ви става един красив мап. И да хора, това е още взето каквото съм направил, но още взето, иначе има още много работи. Ето тук хора ми е тайният тунел. Знам, не е много направено, но аз ще го довърша. И да, ето тук хора е като тайната, не точно тайна база, като бункер, или точно не знам как да го опиша. Ето тук хора е като крепостта, която може да се гледа от нали, кой идва от високо. О, тук има зомби с броня. Енчантват, нали? Не, така че не ми трябва. И да хора, ето тук, както виждате, мисля да правя нещо. О, и тук също хора, непременно ще правя нещо. И ще ви покажа. И да, за сега е горе-долу това. Извинявам се, забравя да ви покажа. Тук е градината за моркови. А тук, хора, ето сега ще ви покажа. То беше натам. Ето тук, хора. Добре, само тук да щупя, за да може да влезем. И да ви покажа
Къде бе? Омага, къде това е? Да, вратата е до мене и аз не я забелязах. Да, крипър има. Крипърчо. Хре. Приятел. Чакай, бе. И така хора, тази къща няма да ви я показвам. Ето тук е едната къща. Много цветенца има, знам. Да, това са други къщи. Не съм ги правил аз, а мои приятели са ги правили. Ето тук хора е моята къща. Едната на къща. Ето тук хора басейнче, тук куче. Така, да сложим кюзърц. Ето тук хора ми е нещо като компютър. И какво правите ви тук, бе? И да, хора, тук е тази стая, ще е нещо като спалня. Мисля да я правя. Знам, мега голямата спалня ще е, но така ми харесва на мен. И да. Това е общо, което съм построил. И сега да отидем в сървъра ми, YouTuber World. И тук хора намерях, не знам, това е трети епизод на Survival. Ето хора, това са бройните Respiration 2, Breaking 2, Fire Protection 2, Torns 1, Fire Protection 1 и Torns 1 хора. Тук леглата, тук често рума, вие го знаете. И тук хора съм направил една малка стая, която не знам за какво да ме е тази стая. Също се крафнах лък, 4 стрели. Намерих също хора, спаунър, но не го щупих. И да, ето от него е този уит. Тук имам кофа слава, там намерих много кофе и ги взех. И също айрон намерих покрай спауна. И въдичка също си направих. Да, хора, общо взето това са подобренията. Тук ми е кладенеца за вода, не знам дали съм го показвал. А тук хора ще правя градина. И в другия епизод мисля да я направим заедно. Или не знам, може да не снимам и да я направя, но не знам. Ще реша и да. Това е хора общо взето, което съм направил. Да. Само една секунда. И да, хора, надявам се да ви е харесал клипа. Ако е така, може да го харесате. Също се абонирайте за моя канал. И това беше от мен. Ще се видим в следващия клип. Чао!